Литературни творци от Белоградчик и Видин се събраха на съвместна среща, за да отбележат Световния ден на поезията и да дадат нов импулс на творческото си вдъхновение. Водещите на проявата Наташа Младенова от Литературен клуб Георги Савчев при Народно читалище Развитие 1893 в Белоградчик и Диана Сиракова от Дружеството на писателите във Видин откриха дългоочакваната среща. Понякога се казва, че поезията е солта на литературата, а ястие без сол не е вкусно. Истинската поезия потиква човека към добро, светло, ярко, възвишено, към развитие и усъвършенстване. Всякакъв вид човешки прогрес, технологии, цивилизация унемяват пред няколко поетични слова, които сякаш за секунда обезсмислят всичко, което е външно и непривично, за да ни върнат във всичко, което е съкровено и лично. Поезията е невидимата материя, която думите и музиката съчетават в една дълбока вътрешна песен, която не може да бъде обяснена и анализирана, която дава утеха, надежда, окрилява мечтите ни и дава изказ на любовта. Искрицата, наречена поезия, отново ни събира в нашия любим град Белоградчик, каза редакторът и публицист Ненчо Славчев от Дружеството на Съюза на българските писатели във Видин. Той прочете две от своите стихотворения. Зарязва слънцето за листопада и есенте, по който му видях, каквото исках да му кажа, казах, каквото премълчавах. Премълчах. Сега звенят чурчите из полята и житото в амбарите искри. Човешко е да чуваш тишината, жестоко е сърцето да боли. Но как да спреш сълтежа на житата в градините на своите богове? Едно е да преминеш по водата, и друго е смъртта да позовеш. Срещата продължи с изяви на поети от Белоградчик и Видин, които споделиха един на друг част от своите творби. Стихове прочетоха още Братой Диков, Маргарита Петрова, Мими Димитрова, Емил Миланов, Валя Илиева, Даниел Дончев, Светлана Любенова и други. Първото стихотворение, което искам да ви прочета, е свързано с Белоградчик, с белоградчишките скали. Написано е по повод легендата за Мадоната, конникът и метохът, скални образувани от централната група. От коле пазлите на връх Миджур се ражда вита, хубавица, с коси от злато, с поглед ведър, син, с лице на бяла гълъбица. От алините устни меден дар умайва горските устои. Висок и строен, млад клевентов чар, скавала си пригласла знойно, но обичта им светлият поток, облял сърцето и душата, видял ги стар клугер, сух и строг, в метох девойката изпратил. Бабо, къде толкова срана? Сине, чудо невидяно, 10 години измина, дядото ми се спомина. Ала нещо май хитрува и на избори гласува. Бързам рано да отида, може би пък да го видя. Списъците все го има, той и още двама-трима. Вкъщи хич не се убива, щом гласува, си отива. Искам да го видя само, да го питам как е там. Тука само ми обещава депутати като станат, че милеят за страната, рай ще има на земята. Са скандали в парламента и раздори в момента. Некой за да се докаже, до юмруци стига даже. Пенсионера да гласува, макар после да гладува. В това лъжливо време, пак ли тях ще изберем? Есента на пръсти плахо стъпва. Сполох лято в жълтите коси. При вечер лъчи целува страстно. По светлото с небето си дружи. Шумят далече в простора, отлитащи на юг безброй криле. Нивите самотни се жълтеят, безпесни пеперуди и зранце. Като рубин блестят лузята, навесели гроздове на свесла. Гроздоберачи с песните наричат вино за здраве, за любов, за берекет.
Дене ме среща дядо на чешмата, вози я после до дома с колата. Но още ме търси дядо по тюргана, все я сънува млада и засмяна. Бяла и червена, тънка и висока, мира му не дава баба пастрок. Зажени се дядо, дядо Мераклия, свари си люта селска ракия, за сватба се стяга, дарове купува, булката му мара да им се любува, кремове белила, бръчки да заглади, червила багрила, старост да забрави. Зажени се дядо, дядо Паралия, бабата избра си младия купши. Толкова близко, а всъщност без края, някъде пада звезда. Луната ме вика, студът ме приблича, сърцето безкрайна, ледена шир. Сянка от спомен пред мен се съблича, душата ми търси, пощада и мир. Пътят неясен, усеян с препятствия, луната възкръсва и болно мълчи. И ражда се делникът, красив и злощастен, с усмивки коварни и пълен с лъжи.